Здравейте YouTube! В днешния епизод ще покажа как сами да си сменим нашия осев лагер. Какви са симптомите? Шум и вибрация около 60 и над 60 км в час, когато шофирате. А също така и когато навиете пълен ляв или пълен десен волан, вибрацията в волана ще се увеличи. Това са типичните симптоми. Да продължите да шофирате, но тази част трябва да се замени. Започваме с премахване на гумата. Слагаме ето тази отверка в спирачния апарат, защото в момента няма кой да ни помага, но цялото това нещо ни трябва, за да можем да отвъртим в момента централния болт, който е изключително много затегнат. Ако имате кой да ви помага, може някой да държи на спирачките и автомобилът да бъде на земята. Гидорето, който ще ви бъде нужен за централния болт, е 17 мм. Продължаваме с премахването на целия спирачен апарат заедно с упорта, като премахваме двата болта, които държат цялата спирачна система за шенкела. Те са 18 мм. Ще използваме ето тези куки, за да закачим цялата спирачна система, за да не виси на спирачния маркуч. И с това да го повредим. Продължаваме с развиването на 4 болта, които държат нашия лагер главина. Те са T60 или TORQ60. Като новите, които пристигат с новата лагер главина, които са в комплект, те са обаче TP60 или TORQ плюс 60. Като форма са идентични, отново въздообразни, но с по-голямо закръгление и е препоръчително да имате и специален камък за гидорото, който да бъде вече TP60, а не T60, за да не изядете главата на болта. След премахването на болтовете се забелязва, че главината заради ръждата е залепнала за шенкела, затова отново завиваме централния болт и ще си поиграем малко с чука. Разбира се, леко и внимателно. След като се усети, че вече има движение, премахваме болта, който го държи и вече можем да измъкнем нашия компонент. Това, което виждате, е шенкела и вътре нашата полоска, която е на шлици и всъщност чрез тези шлици предава движението на лагер главината. Преди да сложим новият лагер, трябва много хубаво да изчистим леглото от достатъчната корозия. Затова първо внимателно облепяме полоската, за да не попаднат случайно в нея метални частици. За почистването ще използваме текстилен пад, който ще монтираме вместо школка върху гошлайфа. Той е абразивен, но не чак толкова колкото една школка, защото не забравяйте, че все пак това е алуминиев детайл. Има голяма опасност да се развали от профила на леглото, ако използвате нещо по-абразивно.
След като вече се уверим, че всичко е почистено, спрямо нашите критерии, махваме лепенките, които бяхме сложили върху шлиците. Продължаваме към следващия етап. Ето тук идва един много опасен момент, в който трябва много да внимавате, когато поставяте лагера, защото тези шлици трябва да съвпаднат с каналите лагера, затова постоянно трябва да се върти отзад лоската наляво и надясно и да се усеща този луфт, защото при минимално разминаване след това нашият лагер ще се счупи. Време на движение, с това даже и ще може да се нарани по лоската, респективно ще имаме двойни разходи и двойна работа. Затова по време на завиване на болтовете и тяхното затягане постоянно въртете както лагера, така и лоската, докато се усетите, че наистина монтажът е правилен. Завиваме новите 4 болта, които държат лагера. Натягаме минимално и централния осев болт и продължаваме с натягане по спецификация на 4-те болта на главината, които са 80 Нм с динамометричния ключ и след това с обикновено ги дора допълнително 90 градуса. Следващо натягане. Ще познаете точно тези 90 градуса, може с един маркер 12 часа да драснете една чертичка и да го завъртите до 3 часа по часовниковата стрелка. Ориентировъчно. Загребваме спирачен диск. То се държи само на един монтажен болт. Неговите стойности са 11 Нм. Пък камъка, който ви е нужен, е 6 мм. Продължаваме с монтирането на спирачния апарат.
Стойностите са 110 Нм динамометричния ключ, без допълнително градусово завъртане. Продължаваме към натягане на централния осев болт. Стойностите са значително високи, 210 Нм плюс допълнително 90 градуса. С това задача приключи. Абонирайте се за канала и оставете по един лайк на това видео и до скоро!